Погледна, че зачуди се. Давай. Право да изберете един телефон, който да почне. Така и предположих. Избираш един телефон. Така. Правилен избор. Не беше правилен избор. Моя. Вече с момиче. Супер. Заповядайте. Благодаря. Печелившите? Не си. Да, ама дай го дръпнем после на земята да седне. Да, трябва да. Ама не смятам. Не смятам, няма много такова, ме. Мисля, че не може. Пускай ни бавно. Ама аз ще го Държам. Супер! Перфектно! Идеално. И чакайте да го дръпна назад. Не, супер, така. Коловица. След рожден ден, Коло. Имаш, леле. Кажи, че така остана. Това е човек, който ходи на физиотерапия. След малко патерици ще му подаряваме. 6 плюс 8. Браво, бе, тя го сметна. Евалата, бе, много бързо, бе. Как успя? Махни, бе. Си калкулатор. Дай 2. Човек, ще го видя после на ликвидациите, това момче какво ще прави. Сега малко трябва да видим ходи ли на фитнес. Макро, микро, всичките трябва да ги е взел. Макросите. Макроси. Честит рожден ден. Жив и здрав. Промяна в плана. Не е по сценарий. А така. Тук скачаш 1, 3, 5, 6, така, тук е лесна работа, после имаш две уравнения, полагаш, после по формулите на Виец, там има една скобичка, там в дъното има тебешир, пишеш отговора, ай ти си, айде. Това си го учил, микро-макро, знаеш ги работите. Няма да се трубите за баланс. Тук е някакви жокери за уравнение. Малко по-сложно, тук от втория семестър вече, ама ти ги знаеш нещата. Да, ама... Браво, колега, решихте тройния интеграл, имате шестица. Браво! Време е оркестъра да заповяда. Сега има практически изпит. До тук беше с теорията, сега сме на практика. Айде, моето момче, да покажеш какво си научил. Как е, Мони? Перфектно! Хело! Това е много по-яко от такси. Между другото. Да. И от тротинетка някак сме по-маки. От тротинетка е по-яко, да. Да. По-сигурно се чувствам в момента. Да. Маки рандъм неща. Да, буквално с тебе най-много фан има. Ще ме раз... Ами не, защото аз ако бях сама или с някой друг такси, говоря някаква, айде с колелета. Of course ще се съгласявам. Разбира се, ще се съгласявам. Не, тъпо, естествено. Това е толкова вайб. Знаеш колко яко изглеждаш отзаде? Човек, това е голям вайб. Нали? Вирито ни даде торти в кутия. Искам да покажа на Монито тортата след каране на колело. Малко се миксира. Ще се измайтапим с Стефан. Залепих капачката на Девин водата, ще дам на Стефан да отвори. Ще има лекар. Да. Аз съм далеко. Супер! Добре, айде чао! Welcome! Кинчелка. Има много хора, направо да съм хорал в това, пък ти искаш да отиш при нея. Не мога. При свърфите. Да, за това. Какво има на тази вода? Спя. Какво е това? Залепих я. Как успя да го отвориш това? Бях. Като залепих. Как го отвори? Как я отвори? Лесно.
Вау! Вау! Аз знаеш колко... Ето прой се. Добре, как ги затегна така? Аз преди малко много се отворил. Вау! Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Thank you. Добра игра. Добра игра. Здрави съм. Добра игра. Добра игра. Добра игра. Ела за добра игра. Любимата ми е добра игра. Добра игра. Айде. Доста яко. Направо сме. Не, тук зле, тук внимавай. Леле, бате, как съм се нагърмел!